все още имало животни големи в Тревненската река. Това, което виждат очите ми, е около 40 см кефалак. Гледай какво животно. Слага мулия тук и полуде. Гледай. Ле. Такова чудо не бях виждал. Хора. И нещо огромно. Еми голечето, което е една педя широко. А това красавец, което не съм виждал, може би от 15 на години. Е тук в плиткото, може би ударен. Дивака. Има нещо на носа ударено. Да го видим. Ми ръката. Какво има моето момче? Направо откачи. Няма. Айде, качи се нагоре. Качи се нагоре бързи. Айде. Много ударен е бил. Я някой тройка, я нещо друго. Това е, приятели. Отиваме сутринта за Злато, намираме голяма риба. Естествено оставяме да живее, да опазваме българската природа, защото тази риба ще даде голям приръст и ще има още риба за любителите на риболова. Лек ден от мен и на слуга.